Така. Реших да добавя още малко от обращението си новогодишно и размислих по това нещо, защото хората са грешни. Обаче хората го приемат просто е така. Ние сме грешни и дотам. Обаче никой не си задава въпроса: абе, що сме грешни, какво ни прави грешни, това полезно ли е, допринася ли по някакъв начин, че сме грешни. Ако сме грешни, защо сме грешни, това не допринася за нас. Дали може по някакъв начин да намалим тази грешност, да може да сме по-добре. И въобще самото създаване на моята страница, това, което не е, се основаваше така, се опитваше да подчертая тази част от нещата, в която съществуват неща като клевета, съществуват неща като лъжа и те са напълно реални. Също така съществува такава негативна енергия, която се разбира като грешна и се казва, че хората са грешни. Една такава, която аз съм обобщил под едно название дявол. И това, което не е, изразява самото нищо или нереалността, която може да бъде прилагана в реалността и съответно да се изразява като грешност или нещо, което е несъществуващо, съществуващо. Проявено, чрез него. Но мисълта ми е друга. Самото отричане на съществуването на това може да се забележи примерно от идеята, защото всеки смята себе си, защото е прав. Чистата просто елементарна логика на мисълта просто показва това, защото не може това, което съществува, да съществува, ако всички са прави. Следователно, тези, които не са прави, изразяват именно това, което не е. И тогава то съществува. Реално. Тогава вече виждаме защо. Защото сега да отричаме, че има хора, които не лъжат, които не клеветат, които не вършат зло. Това е напълно абсурдно. Аз не изхождам от това, което чета, изхождам от реалността. И проверявам това, което ми се представя като реалност, дали то действително отговаря. Това е лъжата. Това е проверката за лъжа. Имам предвид, че когато се отрича самия проблем, той не може да бъде разрешен. И по принцип има един такъв универсален закон, който гласи, че докато проблемът съществува и той не бъде разрешен, той няма да приключи. Това е... Аз го показах на снимката. Да, намерих. Ето, както е показано тук на снимката, ето тук, когато има причина, която създава
някаква грешност или там някаква цел, някаква идея, когато се появи, автоматично над нея като пласт се появяват центробежните сили, които задвижват системата, която е движение на енергията в осъществяване на целта, за да може причината да спре да съществува, да се достави това, което иска дадения човек. Примерно искам, мисля, че го дадох пример с вода, искам вода и с появяването на причината искам вода, веднага над него се появяват центробежните сили, които задвижват тялото в осъществяването на работа, физическа работа, действие, за осъществяването на целта, докато не се постигне тази цел и да се затворят, за да се затвори причината и да остане в покой, който може вече да изпълнява следваща някаква друга задача, която е съответно някаква друга причина, която е по принцип хронологично, нали, тя е непрестанна. Постоянно има някакви причини, които, нали, както и да не се задълбаваме, просто искам да кажа, че няма как едно лошо нещо да спре, докато не се премахне причината, която го предизвиква. Това е един такъв универсален закон, защото системата постоянно е в движение, тя е безкрайна и се предава извън рамките на един човешки живот, 2, 3, 4, 5, без значение до кога. Това се нарича още карма, или причината, която поражда действията. Тези действия, те се движат в относителността. Това са вечни закони, които те не се променят, те са винаги така. Това, което се променя, е просто физическата среда, или с други думи казано, може да си играем на различна риторика и да се опитваме, нали, да убедим някой в нашите намерения и да използваме всевъзможни думи, всевъзможни действия, за да го убедим, че е така. Нали? Това е относителността на действието. Човек е именно там, е индивидуален в своята работа за осъществяването на намерението, целта, за да може да спре причината. И в изследването си за причината, която прави хората грешни, аз съм намерил някои отговори, на които мисля, че мога да помогна, защото въз основа на тези си познания и изследвания за живота на човечеството, имам някои предположения за бъдещето, които не предначертават много добър резултат, така да се изразя. И честита нова година, да. Честита нова година. Може би трябва да поговорим малко и за времето, нали, какво е то като понятие, но може би това ще се случи за бъдеще. За сега просто не изкарах си всички точки май до края, но да, за икономиката. И за сега смятам да приключа само с тези точки, които изброих, и с това, че желая на всеки един човек, на всеки един аз, с неговата личност, там наименование на физическата обивка,
която му е дадена и записана. Искам да ви пожелая успех и по-добро разбиране за истинските закони, които са неотменими, и въз основа на тях човек да устройва своите закони в света, защото все пак в крайна сметка те са основани върху нещо, което е първо. А първо е животът и след това е всичко останало. Без живота си, ако не обичат живота си, няма как да могат да намерят тази пътека, да видят някои неща, да вземат правилните решения, които, нали, благодарение на разума си, да разберат, че са най-правилните и от които ще имат най-голяма полза. Но далеч не е, как да кажа, финансова, защото финансовата полза, тя не ползва тялото. Тя не ползва тялото. Или живота. Това е част от физическото устройство. Аз говоря за живота. Но капитализмът е тема, която може би ще направя в бъдеще в някое по-различно видео, ако за това го видя, защото има въобще смисъл, нали, това да се прави. Благодаря ви, че успяхте да ме изслушате. Стана малко дълго, затова даже го прекъснах. Започна го вчера ми. Нищо. Честита нова година!